Макия Леня, няма да ги храни с нас. Тя се изплаши от нас. Ето, тя носи нещо, нещо нощно. Мики храни, носи нещо с чорно. Много интересно, нещо червено има в дъвката. Тя сега ще го сдъвчи, ще го даде, ще го повърни. О, майко! Гледай как ходим, но да търси да си ги храни, момичко. А те по мази. Това беше само това да я и да го повръщам обратно в туалет. Ще стиш. Ти вдавя, ама са. Ого, ми, дебе.